Наистина, ако гледаме просто една равновесна система на търсене и на предлагане, където ролята на място за предприемач почти няма, има място за оптимизатор, има място за менеджер, то тогава много лесно можем да харесаме идеята за социализма, например, тъй като там наистина имаме познание, знаем, че трябват обувки, знаем на колко хора им трябват обувки, знаем как трябва да се произведат тези обувки и изглежда като логично да назначим един менеджер, един бюрократ, който да го направи по най-ефективен начин, без да прехосваме ресурси в някакво безсмислено състезание. Функцията на предприемача, разгледана под един различен ъгъл, както например го правят всички австрийски икономисти, е много по-различна. Тоест, той вкарва динамиката в икономиката, той носи развитието, било то така наречената бдителност за печеливши възможности, както го нарича Кирзнер, или съзидателното разрушаване на Шумпетер, което е именно тази промяна. Старото се отива, идва нещо ново. Точно този тип разбиране за икономиката обяснява защо всъщност едни общества са богати и се развиват и постоянно откриват и се появяват нови неща и защо други общества, които изглеждат по-организирани, в които несигурността като че ли я няма, всъщност в крайна сметка са по-бедни и се радват на по-малко разнообразие. Това е голямата наистина разлика между социализъм и капитализъм, че в едната система уж няма риск, което е доста измамно усещане и то води до липсата на развитие, а в другата система има риск, видим, и той се поема от точно тези хора, които рискуват своето време, своя капитал, своите усилия, за да се опитат да на практика приложат своите идеи. Така че ролята на предприемача, както и да бъде разглеждана, трябва да я поставим винаги в условията на един несигурен свят и да знаем, че точно предприемачът е този, който поема несигурността на своите рамене. И това, което извира от неговата работа, са повече възможности. Тоест, той не е просто производител, за нас той е производител на възможности.